на предаването Делници. При нас вече господин Найден Зеленогорски. Добър ден. Добре дошли, господин Зеленогорски. Добър председател на Гражданското сдружение ДЕН. Вие отдавна не сте в активната политика и като наблюдавате всичко това, което се случва, мислите ли, че ще имаме избори, които ще доведат до избора на парламент, който ще решава голяма част от проблемите? Защото преди малко прочетох новината, че доста сериозен скандал е избухнал в изпълнителното бюро на БСП за подреждането на листите. Доган в момента е в централата. Подреждат се листите на Движението за права и свободи на Доган. Продължаваме промяната. Демократична България още не са излязли с решението си. Какво става? Вижте, реално винаги, когато се подреждат листи, непосредствено преди регистрацията им, има проблеми. Да. Но очевидно е, че тази година мина под събитията разцеплението в ДПС, което вероятно не се очакваше от никой, но реално то е повече от нормално, защото от момента на създаването на ДПС до сега тя е минала през много изпитания като партия, но това разцепление буквално удря ДПС в основата и от тук насетне вероятно ДПС като цяло ще загуби една значителна част от своя потенциал. До известна степен би могло да се каже, че това си е сблъсък между политико-икономически групи около Доган и около Пеевски. Лично аз смятам, че вероятността ДПС около Доган да спечели от убедително не е малка и аз изпитвам известни съмнения дали фракцията около Делян Пеевски ще влезе в парламента. Но факт е, че по този начин българските турци, които всички ние уважаваме, някак ще имат възможност да помислят върху всичко, което се случва и да решат да участват, да гласуват за други партии, защото затварянето на едни хора по етнически признак, което за съжаление до голяма степен се случи в ДПС през всички тези десетилетия, не е най-доброто решение за една демократична държава. Що се отнася до БСП, там от доста време започнаха борбите. Ако се върнем към десницата и към СДС, бих казал, че това се живееше още преди 20 години. Даже имаше СДС-та с тирета, ако си спомняте. Да. Така че в БСП предстоят тежки дни, но бих казал, че там проблемът е визионерски и концептуален и те имат нужда от нова визия и ново послание към левите избиратели. Аз честно казано бих искал да има една нормална европейска левица, защото няма как едно общество да върви напред на един крак. Трябва да има и дясно, и ляво, трябва да има и нормални центристски партии и всичко, което се случва, надявам се във всички политически сили, а и в парламента, ще доведе до избистряне на ситуацията и дай Боже с усилията на цялото общество наистина да тръгнем отново уверено по европейски път. Прав сте. Ето днес имаше проверка на машините, с които ще се гласува. Даже премиера Главчев беше там. Но не ви ли се струва, че е необходимо да се направи някакъв ремонт на избирателния закон? Според мен това е нещо изключително важно. Опитите за промяна в Конституцията не бръкнаха дълбоко, за да дадат по-голяма възможност за честни, обективни избори и за реална демокрация. По стандартите на Freedom House България не е консолидирана демокрация. Ние се водим полуконсолидирана демокрация, което означава, че във всеки един момент можем да тръгнем в обратна посока. Вероятно сте чули за това изследване, според което 65% от българите искат да живеят в либерална демокрация, западна демокрация, но едни 35% искат да живеят в авторитаризъм, в военен режим, в комунизъм. Тоест, винаги е възможно да се опита обществото да се върне назад.
Защо го казвам? Казвам го, защото честните избори и обективните избори са едно от най-важните неща за една функционираща демокрация. В България не може да се говори за честни и обективни избори. Бих казал, че през последните години има нови и нови данни за купен вод, твърди се за 150-200 хиляди, за корпоративен вод и за това... Ами ние сме за седми път за много кратък период от време на избори и през това време може би трябваше, вие сте прав, да се изчистят много неща от избирателния закон. Ами трябваше, ние 2014, 15, 16 година гласувахме електронно дистанционно гласуване в българския парламент. А по почтата? 10 години нищо не е направено. Ние от ден и от десницата винаги сме говорили за гласуване по почтата. Такова има в Германия. И в Америка има в Съединените щати, в много утвърдени демокрации и не виждам никаква причина да не се дава шанс на хората да гласуват по почтата. Очевидно е, че ако се гласува по почтата или електронно дистанционно, ще има много по-голяма степен на гласуване, включително и от хората, които не живеят в България. Нека да кажа, че в една Германия се гласува по почтата. Да. Централната избирателна комисия се избира и се назначава от президента и в нея влизат висши държавници и съдии, а не ЦИК по партиен признак. От друга страна, там има една смесена система, тя е пропорционална и мажоритарна и според мен е много добре и експерти и политически сили да помислят върху това, защото такива промени биха дали шанс на по-голяма част от българските избиратели да намерят смисъл да гласуват. Очевидно е, че в момента политическите сили не дават смисъл на значителна част от избирателите да гласуват и въпросът не е в това, че те не искат, а че няма според тях проект, който биха подкрепили. Да кажем, немската система, тя звучи много интересно. Там всеки избирател има право на 2 гласа. Да. Единият глас е пропорционален за политическа партия. Имаш право и на един мажоритарен глас и можеш да гласуваш мажоритарно дори за кандидат от друга партия. Тоест, това може да се направи професионална администрация избирателна, да се изчистят мъртвите души в списъците, защото оказва се, че хора, които не са били в България, не са гласували и в чужбина. Даже хора, които вече не са на планетата, починали са отдавна. Да. Са си тръгнали от този свят, си гласуват всяка година, подписват се в списъците и когато се внесат от организации като нашата, тъй като ние сме наблюдатели на изборите, различни сигнали до институциите, които трябва да ги проверят. Аз не съм чул до момента да се провери един избирателен списък и да се направи графологичен анализ на 20 подписа на хора, за които има съмнение, че в този ден не са били в България и не са гласували. Господин Зеленогорски, някой има интерес това да не се случва? Ами, вероятно, този, който има интерес, са голяма част от политическите сили, които искат да се гласува само от ядрата, да не гласува широка периферия, за да им излезат сметките, но според мен една промяна в избирателния кодекс, включително и истинско машинно гласуване, защото в момента машините се използват като принтери. Взема се протокола и се нанася ръчно в другия протокол, при което, оказва се, има огромни грешки и са необходими часове, за да излезе действителният протокол, при положение, че машината ти дава протокол на секундата и няма нито една грешка. Кому е нужно това? Очевидно на известна част от политическите сили. Но не ви ли се струва, че един от големите проблеми при тези избори се оказва реденето на листите? Започнах с скандала в БСП. Не знам докъде са стигнали. Следя информационния поток, но още няма информации. Разцеплението в ДПС. Вие виждате, че избирателят е поставен в една много сложна ситуация. Вижте, аз сега, както казахте, от 3 години
наблюдавам политика, помагам, но в никакъв случай не участвам в изборите и някак имам възможността отстрани да погледна нещата. Как изглеждат нещата сега отстрани? Ежедневно чуваме за битката между Доган и Пеевски, за битките в БСП, за известното разклащане в ПП, ДБ, ще се явят ли заедно или нямат да се явят. Сега чуваме за това кой на кое място ще бъде в листата. В същото време съвсем нормално е един месец и половина преди изборите да има сблъсъци за политически визии. Партията Хикс, партията Y има това мнение за развитие и решаване на този проблем, другото мнение. И сега хората са облъчвани с тези ежедневни скандали, а не с някакъв истински смислен дебат по същество. Няма, вие сте прав, идеи, няма програми, няма насоки, които ще се развиват. Да. Аз, например, не съм чул нито една политическа сила в последните 1-2 месеца да ми каже нещо за темата, любимата тема на всички бивши и настоящи кметове в България, финансовата децентрализация и това, че трябва да се създаде второ ниво на местно самоуправление и да се деконцентрира властта и да се децентрализират финанси. И проблема с една по-голяма част от данъците местните да остават в общините, за да могат да имат пари за социални дейности, ремонти и така нататък. Ние го предлагаме от 20 години 20% от данъка върху доходите на физическите лица да остават директно в общините, да се направи възможност значителна част от имоти, които са държавна собственост, неизползваеми, незавършено строителство, да бъдат прехвърлени на общините, за да могат общините да разполагат с повече ресурси и с повече възможности. Стремим се към либерална демокрация, но не искаме да създадем второ ниво на местно самоуправление, както е в Щатите, в Германия, в много държави, с избираем областен управител, директно от хората, с областен съвет, който има едно малко правителство на нивото на областта. По този начин държавата се разтоварва и по този начин се установява баланс на институциите, което не позволява един, двама, трима човека да узурпират цялата власт в държавата. Вие виждате, че парламентът, правителството, управляващите, те даже не разрешават да бъдат питани хората. Проблема с референдумите би трябвало да бъде решен вече. Да, нужен е един смислен дебат и по този въпрос. Аз бих казал, че съм специалист в тази област, защото имах шанса през годините да се обучавам в Швейцария за швейцарското законодателство, швейцарската местна власт, швейцарските референдуми. Да, разбира се, ние не сме Швейцария, но да, разбира се, трябва много внимателно да се обсъдят възможностите за местни референдуми, за национални референдуми и хората по-често да биват питани по различни теми. Искам да ви кажа, че в Съединените щати всеки гражданин може да влезе на заседание на Общинския съвет и да зададе директен въпрос на кмета и кметът трябва да му отговори на секундата. Представете ли си как се случва това в България? Ако това се случи в България, какво може да стане? Плевен се случваше се и на доста други места, но за съжаление оказва се, че ние нямаме изградено и гражданско общество и хората предпочитат скришно да пишат в социалните мрежи, вместо да се изправят с аргументи пред кмета, пред заместник министъра, пред министъра и да зададат своите въпроси и да отстояват своите позиции. И да бъдат сигурни, че няма да има последствия за тях, ако задават неудобни въпроси. Точно това е проблема, защото очевидно е, че в България, който задава неудобни въпроси или застане в неудобния лагер, веднага започват силовите бухалки, управлявани от 2-3 човека, да се сипят върху главата му. Все пак аз имам значителен опит в тая посока и знам, че не е лесно, но въпреки всичко без едно силно гражданско общество няма как да се справим. Така е, но ето сега избирателите този път са поставени пред доста интересен казус. Кое ДПС да изберат, даже и кое БСП? Ами да, има казус. Може да се окаже, както ви казах в началото, че е за добро. Този път ще започна с БСП. БСП наистина да се нормализира, да се социал-демократизира, да застане на твърди демократични позиции, да осъзнае, че няма как да си лява партия,
а да си супер консервативен по отношение на свободи на граждани и на неща свързани с Истанбулска конвенция, с ЛГБТ общността и така нататък и така нататък. Що се отнася до ДПС, аз ви казах, според мен ДПС около Доган ще спечели в пъти спрямо ДПС около Пеевски. Дори допускам, че ДПС около Пеевски няма да влезе в парламента, но всъщност всичко това е за добро, защото всеки... Ще запазим този запис за изборната нощ. Да. Аз имам право на мнение, разбира се, познавам доста добре ситуацията и знам как е създадено ДПС и през годините съм се запознал с множество личности, които са работили и в различни други политически сили. Между другото, вероятно, нашите слушатели и зрители знаят, но всички, така да се каже, партии новосъздадени от хора, отцепили се от ДПС, ще участват на тези избори. И допускам, че и хората около Гюнер Тахир, около другата партия Свобода и достоинство, около... има още една подобна, могат да ги подкрепят и те да получат значим резултат. Но като цяло, надявам се, че това ще бъде за добро, за да се изчисти една тема. Горе-долу водачите на листи вече са уточнени в БСП. Току-що дойде тази новина. Говорихме за спора между Калоян Паргов и Атанас Зафиров. Атанас Зафиров е за 25-ти многомандатен избирателен район. Да ви кажа за Плевен. Стефан Бурджев, вероятно. Да. Аз съм наясно. Да, благодаря за тази информация. Ми бих казал, че... той е млад човек. Да. Стефан Бурджев беше и заместник министър на земеделието. Справи се добре. Ние сме земеделски и животновъден район и за Плевен е добре да има хора, които да устояват становищата на тази общност. Но що се отнася до БСП като цяло, там трябва все пак да бъде проведен големия дебат каква партия искат да бъде Българската социалистическа партия и наистина да дойде момента, в който, както казах и преди малко, ще има и ляво силно, и силно дясно, ще има и ясен център, ще има и нормални патриотични партии, а не патриотарски. В целия този списък от имена има само един представител на АБВ, преглеждам ги, един на Движение 21 водач на листа и Мария Каменова, Изправи се България за Монтана. И Андрей Вълчев също още един. Това е 3 или 4 души. Мисля, че всъщност и Румен Петков и Татяна Дончева послушаха мнението на Мая Манолова, лидерите да се оттеглят, за да дадат възможност... Това според вас добре ли е за една партия? Нови политически лица да влязат. Разбира се, че е добре, но аз не си мисля, че на всяка цена през определен брой години трябва да се сменя целият футболен отбор. Значи един футболен отбор е успешен тогава, когато има и стари изпитани бойци, когато има и млада свежа кръв с възможности. Някак си ние в България се лутаме между искаме нещо ново. Сега искаме нещо още по-ново и когато разберем, че всъщност това ново не ни е дало нищо ново и смислено, изведнъж осъзнаваме, че всъщност смисленият дебат се води между хора, които имат опит и млади хора с нови идеи. Прави се един добър отбор и той върви напред. Обаче има нещо друго, което забелязват хората. Неглижират се техните проблеми на гражданите. Неглижират се. Политиката сега не се прави както я правихме преди 30 години. Да. В смисъл, ти трябва да отидеш на няколко хиляди събрания по селата и във всеки квартал, преди да стигнеш до листата за народен представител.
В момента българската политика се прави само през медиите и от жълтите павета. А всъщност няма как с няколко откъслечни фрази ти да убедиш един избирател в своята теза. Трябва да отделиш достатъчно време. Както правехте тогава от врата на врата. От врата на врата отиваш в някакво село, имаш събрание 3-4 часа, вътре има 400 човека в залата, половината те освиркват, половината те подкрепят, вадят се аргументи, понякога се стига и до физически сблъсъци. Това нещо е политиката. Не просто да се облечеш с костюма, да сложиш въртовръзката, да излезеш в медията Хикс и да си кажеш приказката. Ама всичко това може да доведе до срив на политическата система, която преживяваме сега. Ами вижте, честно казано, аз мисля, че ако искаме да постигнем това, което са постигнали утвърдените демократични нации, към които се стремим, трябва да има ясни политически партии с ясни визии, с ясни идеологии и да не се нарушават границите. Така наречената сглобка в общи линии наруши границата. И тогава огромна част от избирателите на едните и значителна част от избирателите на другите, третите се разцепиха, си тръгнаха, останаха вкъщи или гласуваха в други посоки. Трябва да има ясни идеологически линии. И когато решиш да работиш с друг проект, трябва да го обясниш на хората, да направиш срещите с тях и да обясниш защо ще го правиш. Само че ако те поставят в политиката така с парашут, ти няма как да знаеш всички тези неща. В нормалните държави, към които се стремим, първо ставаш доброволец, член на партия, после ставаш градски съветник, общински съветник, кмет на малък квартал, кмет на град, губернатор, кандидат за конгресмен или сенатор и накрая стигаш до върха. При нас понякога е обратно. В парламента, когато подариха на всички народни представители приказка за стълбата? Ами не, в този формат не бях. Да. Не бях, но добре би било да стане ясно, че и заниманията с политика са сложни занимания. И всъщност политиката не е мръсна работа, политиците я правят мръсна работа, част от политиците. Продължавам да вярвам, че има хора в политиката, които наистина искат да помогнат на обществото и България да върви напред. Не е добре на всяка цена да охулваме целия парламент, всички политици, всички политически сили. Всяка политическа сила има свестни хора. И когато тези свестни хора работят за държавата, намерят възможния компромис за държавата, нека да го реализират, но да го обяснат на хората. Защото ако се опиташ да излъжеш хората, те просто няма да гласуват за теб, ще гласуват за друг или ще си останат в къщи. А от това демокрацията не печели. Защо не участвате в изборите лично вие? Ами честно казано, сега българският парламент не е това място, в което съм бил и в което искам да бъда. А гледате ли напред, като част от... Не бих могъл да знам как ще се развият нещата, но според мен най-вероятно след 1-2 години ще има някакво избистряне и тогава ще се избистрят различни визии за развитието на България. Цялото общество се радикализира много. Аз бих казал, че бях доста радикален като млад политик. Да, помня. После бях и ястреб в 1997 година. После започнах в своята ежедневна работа с колегите и с решаване на проблемите на България да осъзнавам, че всъщност трябва да се търси това, което ни събира, а не това, което ни разделя. Сега в момента тези политици не са на мода. В момента на мода са хората, които са силно радикални, които крещят най-силно или които тропат с крак, че или ще стане моето, или ако трябва ще съборим държавата. А за съжаление, пътят трябва да бъде друг. Много ви благодаря за днешното гостуване. Винаги сте добре дошли в нашето предаване. Има какво да си говорим, особено сега по време на кампанията. Плюс това вие не сте активно участващ в нея, така че ще ви каним. Благодаря ви. Благодаря и аз.